Ще започвам направо. Здравейте на всички. Казвам се Жубер Баев и днес ще бъда вашия лектор. Като в лекцията ще покрием ролята на един IT бизнес аналист и ще предоставя основните задължения на един IT бизнес аналист, какво всъщност прави IT бизнес аналиста, какви модели и техники всъщност се използват в работата и кариерата на IT бизнес аналист. И накрая вече ще покрием какви умения всъщност се нуждаем за успеха в тази кариера. Искам предварително да се извиня, ако се чуват някакви шумове отвън, живея близко до болница, постоянно минават линейки. Когато минава линейка, просто ще се опитам да се мютна или ще спра да говоря за момент. Така че предварително се извинявам за това. Нека започваме. Кой съм аз? Всъщност малко повече за мен. Учил съм в Манчестърския университет IT Management for Business, като по време на обучението си съм имал доста проекти, които бяха част от програмата ми, но всъщност бяха спонсорирани директно от големи компании, като Procter & Gamble, Credit Suisse, Ford, Vodafone. Това са най-големите компании. Като всъщност там най-често идваха работници от компанията или фирмата и ни даваха кейс стади, което беше с реален проблем на компанията. Това ми даде възможност да се докосна реално до индустрията, без да съм реално работник, и имах възможността да работя като project manager, бизнес аналист и съответно да работя с хора, които вече са си започнали професионалния път. След това, моят професионален път започна в американската компания Cummins като IT Project Manager, като проектите в компанията бяха главно свързани с миграции на бази данни, с подобрение на веб приложения и горе-долу в това се стичаше работата ми. Работих с доста различни екипи от различни държави, което доста ми помогна всъщност да развия комуникационните и интерперсонал уменията си. След това бях част от компанията на TransferMate Global Payments, като това е ирландска компания, за който не е чувал. Имат също главен офис във Варна. Там започнах като IT Project координатор, след това ме повишиха в софтуерен бизнес анализ, но покривах и Project Management задължения, защото просто проектите бяха такива. В момента съм част от Axidia. Това е IT сервис компания, която е българска компания, изцяло български екип, като проектите, с които се занимава компанията, са изцяло чуждестранни и съответно отново работя с хора от различни държави. Тук съм в ролята на IT бизнес аналист, като в проектите, в които съм реално включен, изпълнявам ролята на Product Owner. Както вече споменах, това е аджендата. Първо ще минем през какво всъщност е IT бизнес аналиста, какво прави IT бизнес аналиста през повечето време. И сам се извинявам за секунда. Да, какво прави IT бизнес аналиста през работния си ден в краткосрочен и дългосрочен план. Основни бизнес анализи с модели и техники, като ще покрием нещата, които са най-важни като за въведение. След това, както споменах, ще покрием какви умения се изискват, за да бъдем успешни в тази роля и защо да започнем кариерен път като IT бизнес аналист. Така, преди да започнем с основната част, ще помоля всички, ще помоля и колежката от Softoni да отвори въпросите. Имам само едно бърз въпросник, Multiple Choice Question. Като идеята е просто да придобия някаква представа кой на какво ниво е от към гледна точка на бизнес анализис, за да добия по-добра представа реално пред каква аудитория презентирам и дали трябва да обяснявам някои неща по-подробно, дали по-бавно да обяснявам и прочее. Ще дам примерно 3 минутки, за да го помните.
Ами, повечето от вас сте бигинари. Като цяло точно това беше идеята на самия семинар, с насоченост към аудитория, която да бъде начинаещи, без почти никакъв опит или умения. Имаме също горе-долу половината хора са отговорили по-равно с другите три опции. Като цяло това е супер, имаме разнообразие, като по-голямата част сте начинаещи. Даже доста по-голяма част продължава. Окей, ще продължа нататък. Така, какво виждаме тук? Виждаме идеални примери за неща, които не могат да знаем, всички знаем какво е всяко нещо на всяка една снимка, но не могат да бъдат използвани за предназначението си. Защо е това? Защото тук няма спазване на основните изисквания на човека, който ще ги използва. Дали ще бъде в близко или далечно бъдеще, или сега. Примерът е, да вземем примера с люките. Всички знаем, люката трябва да се влее напред и назад, в случая отзад има стена. Тоест това нещо няма как да се използва поради неспазването на единственото и най-важно изискване за люк. Същото е с лейката. Никаква логика няма, просто защото дизайна не е спазен и съответно няма как това да бъде използвано. Това е доста важно. С тези снимки реално искам да наблегна над фактът, че изискванията за направата на един продукт са най-важното нещо. Както в абсолютно всяко нещо, с което се прави, и съответно това може да бъде приложено директно и в бизнес анализис. И какво всъщност е IT бизнес анализ? Тук също имаме малко илюстрациики. Извинявам се за линейката, в началото се извиних. Минава една. Ще изчакам. Тази илюстрация тук всъщност показва реално как се прави един проект, може в случая IT проект. Като имаме в началото как клиента го е обяснил, как project лидера го е разбрал, как програмиста го е написал, как проектът също се бил документиран, и може да видим, че няма абсолютно нищо, как клиента е бил таксуван и какво всъщност е искал клиента. Всички виждаме, че от това, което е искал клиента и това, което реално се е случило в най-различни етапи от процеса и съответно как всеки един го е разбрал, има много голяма разлика. И реално тук се появява IT бизнес аналиста, като целта на IT бизнес аналиста е това да не се случва, да може да получим точно това, което е искал клиента и абсолютно всеки един участващ в девелопмента на този продукт да бъдат на една страница, т.е. всичките тези иллюстрации, които видяхме преди малко, да бъдат еднакви. По този начин може да дадем всъщност едно определение за IT Business Analyst. IT Business Analyst е връзката, мостът между технология и бизнес, като той работи както в бизнеса, така и в IT, с идеята да предостави иновативни IT решения. IT Business Analyst анализира възможностите на IT екипа, както и текущите, настоящите стратегии, модели, процеси на една бизнес компания, след което помагат за проектиране, направата, имплементиране и реално внедряване на нови технологии, които да помогнат реално на бизнеса за преодоляването на различни предизвикателства или проблеми, които той има. За пример съм дал, имаме една банка, да кажем, че тая банка е нова в маркета. В тази банка имаме бизнес представители и представители на IT екипа. Съответно, както всички знаем, в днешно време няма банка, която да няма онлайн банкиране. Това е... Никой човек не очаква да няма онлайн банкиране. Съответно, като нова банка, те още нямат, затова бизнес представителите, като бизнес представителите могат да бъдат
customer service, могат да бъдат финансови консултанти, може да се качват до по-горно ниво, като например директори, менеджери. Казват, направили си бизнес ресърча, казват, да, ние не може да функционираме без онлайн банкиране. Искаме да се направим онлайн банкиране, както мобилно приложение, така и web приложение. Окей. След това те отиват при development екипа и казват, искаме онлайн банкиране, като искаме мобилно и web приложение. Съответно да приемем, че development екипа в реалност не е така, но да приемем в случая, че development екипа те се занимават единствено с код. Те си нямат на представа какво точно се занимава бизнес. Съответно има доста въпросителни. Другото, което е, бизнеса има някакво виждане, което го виждат от към бизнес гледна точка, докато девелопмент екипа интерпретацията му би била много по-различна. Защото те ще огледат по-скоро как биха го направили това най-ефективно и лесно. Докато бизнеса искат по-скоро това да допринесе до някакъв профит на организацията. Ето защо се появява и IT бизнес аналиста. Като идеята на IT бизнес аналиста, трябва да работи с тясна координация с абсолютно всеки един замесен в направата на това онлайн банкиране приложение. Като трябва постоянно да има обратна връзка както към бизнес представителите, така и към девелопмент екипа. С идеята да не бъде само едностранна комуникацията, но да абсолютно всички, както споменах по-рано, да бъдат на една страница. Това се постига с множество срещи, с описването и различна документация, както и говоренето на един език. Тоест IT бизнес аналиста може да се нарече също така и преводач на изисквания както на бизнеса, така и на IT. В случая споменах, че тук искаме тотално ново мобилно приложение, тотално ново web приложение. Също така може, в случая може да се прави и нова система от приложения, бази данни, абсолютно всичко, което се изисква за една IT инфраструктура на една компания. Освен нови неща, може, което до аз лично, повечето проекти, които съм бил, може би 90% от тях, са били част от импрувменти, подобрения на вече съществуващи приложения или системи. Което също е важно да се отбележи, че там IT бизнес аналиста има доста по-сложна задача за първоначални анализи. Тук съм сложил главните задължения на един IT бизнес аналист, доста high level. Ще се опитам горе-долу всяко едно да обясня и да се обясня защо съм го сложил. Както вече в началото споменахме, Create IT Solution, IT бизнес аналиста, една от най-важните му части, реално резултата от неговата работа, трябва да може да предостави IT решение на предизвикателството и проблема, което бизнеса изпитва. Освен това, IT бизнес аналиста доста често е замесен и с Change Management планирането, където IT бизнес аналиста иска, идеята му е, неговата цел реално е да се предостави подобрението на даден продукт или нов продукт с минимален ефект, отрицателен ефект върху бизнеса и структурата на компанията. Това е целта на IT бизнес аналиста. Когато се фокусира върху нещо, нещата извън този продукт, върху който се фокусира, не трябва да бъдат минимално засегнати от промените, които биват въведени. Другото, което е Create IT Project Plan. IT бизнес аналиста доста често има за задача да играе ролята и на Project Manager. Защото той най-много по-тясно е обвързан с нещата, които ще се предоставят от девелопмент екипа, както и естимациите и ресурсите, които реално биват използвани като девелопъри, QA тестъри и така нататък. Съответно, IT бизнес аналиста трябва да има и доста добри project management умения, но за това след малко. Requirements Management and Analysis, другото, което е много, както вече споменах, най-важното – изискванията. Изискванията има доста голяма процедура по това как ще бъдат
документирани, как ще бъдат предоставени, защото бизнесът, когато дава някакви изисквания, той не е конкретен. Той просто може да дойде да каже, да, искам ново мобилно, искам да си подобрим онлайн банкирането, да кажем. И добре, как искаш да го подобрим, какво искаш да подобрим, ами не знам, искам да е по-добро от предното. Съответно, трябва да имам много повече въпроси. Другото, което е Business Process Mapping, като реално това са мапирането на целите процеси и осъществяването на тази връзка, където може да се погледне къде може да бъде подобрен един бизнес процес. Като за там си има специални диаграми, които се използват, има си специални техники, за това след малко в презентацията. Deliver System Design, това също е ясно, отново има си специални диаграми. Communication, значи комуникация с девелопъри и бизнес стейкхолдъри, това е постоянно. Трябва постоянно да се работи в тясна координация с множество екипи в организацията, за да IT бизнес аналиста да може да разбере бизнеса по-ефективно и да го мапира по-добре с иновативните решения, които могат да бъдат предоставени от IT екипа. Също така, забравих да спомена към Requirements Management and Analysis. Имаме доста важна част, която IT бизнес аналиста трябва да може да ги преведе тези неща към функционални изисквания, не само бизнес изисквания. И последното е Stakeholder Management. Stakeholder Management е доста важен, тъй като заинтересованите страни е изключително важно да знаем какъв интерес имат и какво влияние имат върху направата на по време на нашия проект, след нашия проект, преди нашия проект. Затова също след малко ще обясня. Както вече споменах, IT бизнес аналиста е връзка между бизнес и технология, но се включва и още едно звено тук, което е User Experience. Това е защото IT бизнес аналиста доста често е обвързан с направата на прототипи или скици на приложения или системи, като идеята е да се предостави най-добрия user interface за хората, които ще използват нашия продукт спрямо техните изисквания. Затова е доста важно да не се забравя звеното за User Experience Design. Така, преминаваме на IT Business Analysis Techniques and Models. Тук, както вече споменах, ще покрием основните неща, като за въведение за хора, които тепърва навлизат в тази сфера и реално съм предоставил най-важното, за да може да се изпълнява IT Business Analysis задълженията. Така. Тук съм предоставил един основен процес overview на как протича един проект при IT бизнес аналиста. Искам да отбележа, че това е пример. Този процес доста варира в зависимост от проекта, с който се занимаваме, но тук се опитах да поставя най-ключовите неща, които са доста важни, които са основни за бизнес анализаторите. Първото е да се идентифицира проблема и да се идентифицират всъщност пропуските на една компания. Също забравих да спомена, това е процес в случая, в който се опитваме да подобрим някакъв бизнес процес или някаква система в компанията. Съответно, в началото трябва да се идентифицира проблема и пропуските. След това трябва да се идентифицират заинтересованите страни от зоната, върху която се фокусираме на бизнеса или системата. Съответно, от тях трябва да се извлекат и анализират изискванията, като тук също е важно да отбележим, че тези три стъпки от процеса могат да бъдат използвани паралелно. Първата стъпка може някой път да отпадне или да съчетае с третата, но тези три стъпки понякога могат да бъдат
взаимно една от друга паралелно изпълнени. Следващата стъпка е Design New Business System Model. Както вече споменах, когато вече имаме, когато сме анализирали проблема и анализирали сме пропуските на бизнеса на системата, имаме събрани достатъчно изисквания, анализирали, приоритизирали сме ги, имаме нови диаграми. Тук в случая бизнес аналиста трябва да работи с доста... Ще чакам пак, извинявам се за линейката, аз просто вече свикнах да минават. Айде, бизнес аналиста работи доста тясно и с IT solution, с solution архитектите и IT архитектите, за да може да се всяко едно изискване да може да бъде интерпретирано правилно и за да може дизайна на системата да бъде максимално ефективен за бизнес. Последното е планиране и документация. Документацията реално е най-важното, като в документа абсолютно всичко, което сме събрали, като изисквания, стейкхолдър менеджмент, абсолютно всяко нещо, през което се минава за проекта, което е необходимо, трябва да бъде документирано от IT бизнес аналиста и вътре също е добавен и плана за девелопмент. Така, започваме. Какво всъщност е gap analysis или буквално преведено анализ на пропуските? Анализ на пропуските, това всъщност сравнява, идеята е сравни настоящото представяне на една компания, на един бизнес, на една система и да се предоставя с потенциалното или желаното представяне на бизнеса. Ако една организация не използва както трябва своите ресурси, съответно няма как да работи на пълния с потенциал и затова IT бизнес аналиста се включва тук, за да може да идентифицира тези пропуски, в случая някоя система, да направи за всеки един пропуск стъпка на действие, с която може да се подобри това нещо, да се премахне този пропуск и съответно след това се прави план на действие. Пак искам да отбележа, gap analysis може да се каже, че бива рядко използвано в повечето проекти, защото просто самите проекти не са такива, но е важно да се знае, защото е основен модел за бизнес анализаторите, независимо дали ще са IT или просто ще е обикновен бизнес анализатор. Дал съм един пример. Изключително доста опростен пример, като в случая описаната зона, върху която се фокусираме, е разследването на клиентското удовлетворение на продукти, които са развалени и са в гаранция. Също е важно да се отбележи, тук сме написали какво излиза от нашия скоп и в случая са продукти, които са извън гаранция и са продукти и също удовлетворението на клиенти, които по време на самата продажба. Настоящото представяне имаме клиентското удовлетворение не може да бъде пресметнато в момента, нямат база за сравнение, фирмата няма база за сравнение и също така времето за поправка е 16 дена. Също тук е важно да отбележим, че е много задължително е да бъде да има конкретика върху това. Както виждате, repair time 16 дена. Customer satisfaction rate равно на unknown. Трябва да имаме конкретика, за да може оттам да се изходят някакви действия. Desired state. Виждаме, искаме customer satisfaction rate да бъде 99%, искаме и времето за поправка да падне от 16 на 12 дена. Съответно, плана за действие е да се... За първото имаме две стъпки. Едното е да може да се разпознава как да се направи някакъв начин, по който компанията да разбира
удовлетворението на нейните клиенти и след това това да бъде анализирано и да се преразглеждат резултатите. За второто е да се направи нова система за поправки и да се направи тренинг на работниците на тази система. Така, кои са нашите стейкхолдъри? Какво също е стейкхолдър? Какво са заинтересованите страни? Заинтересованите страни могат да бъдат разпознати с доста прости въпроси, като първия е изключително елементарен, той изхожда от името заинтересована страна. Кой е заинтересован от продукта? Кой е заинтересован от проекта, който, от системата, която правим, от приложението, което правим, от самия проект? Като тук имаме няколко подвъпроса, които също могат да бъдат използвани, като например, кой ще го използва, кой ще плаща в случая, кой осигурява бюджета, кой одобрява бюджета, кой ще разработва приложението или системата, кой ще тества приложението или системата и прочее. Други въпроси, с които можем да разпознаем стейкхолдерите, са: кой би предоставил информация за изиск относно изисквания, кой има интерес от резултата, кой ще засегнат по време на проекта, кой ще засегнат преди проекта, кой ще засегнат след проекта и така нататък. Съответно, може да дадем едно определение за стейкхолдерите. Това стейкхолдър или заинтересована страна може да бъде индивидуален човек, група от хора или организация, които могат да повлияят, да бъдат повлияни или се считат за хора, които биха били повлияни от решение, дейност или резултат от даден проект. Така, изискванията в software development. Както вече споменах и в началото наблегнах с картинките, които бях сложил, изискванията са ключа към направата на продукт, който да бъде максимално удовлетворяващ за бизнеса. Съответно и тук имаме въпроси, с които може да разпознаем изисквания. Какво трябва да прави системата? Какви свойства ще има системата, като под свойства имам предвид колко бързо ще зарежда приложението, какви цветове ще има, горе-долу характеристики. Каква информация ще използва системата, какво ниво на качество се очаква, като под какво ниво на качество се очаква. Това също е доста важен въпрос, защото имаме както вътрешни, така и външни системи. Какво имам предвид под това? Външните системи, може да се каже, че мобилното приложение за онлайн банкиране е външна система. Тя се ползва от външни клиенти, клиенти на банката, клиенти на бизнеса. Докато вътрешна система, вътрешните системи се използват от работници, от работници на банката. Като се връщаме на въпроса, вътрешните системи има повечето, почти всички компании не инвестират, не биха инвестирали толкова за вътрешна, колкото за външна система, тъй като вътрешната система не повлиява на бизнеса, тя е просто за работници. Съответно, юзер интерфейса не е с такова добро качество, самата система не би била като цяло системата не би била с толкова добро качество. Други въпроси, които са за requirement-и, какви ограничения съществуват и кой и как ще използва системата, т.е. end-юзерите. Имат съответно за изисквания, има абсолютно много, супер много определения. Дал съм определение, което Бари Болхем е дефинирал изискванията като направата, дизайнването на правилното нещо. Като кой е Бари Болхем, предполагам, почти никой не го е чувал. То Бари Болхем е бил софтуер девелопър, инженер, като също така е бил доста високопоставен професор по компютърни науки. Съответно съм дал 4 точки, които също биха могли да дефинираме какво точно са изискванията в софтуер девелопмента.
Първото е лист от какво заинтересованите страни се нуждаят, лист от какво системата, приложението трябва да прави, за да оправдае тези искания на стейкхолдерите, лист от какви компоненти трябва да бъдат девелопнати, лист също от какво всеки един компонент трябва да прави и как реално ще бъде, ще се взаимодейства с ентюзера. Следващото нещо е, изискванията се делят на две основни групи. Това са Functional и Non-Functional Requirements. Като каква е разликата и защо се делят на това? Функционалните requirements, може сами да се досетите, те наблягат на функциите на приложението. Тоест, Functional Requirements са какво ще прави приложението, какво ще прави нашата система. Non-Functional Requirements се фокусира върху свойствата и качеството на продукта, които продуктът трябва да притежава, като въпросът, който може да зададем тук за Non-Functional, е как продукта ще прави нещата. Тоест, първият, какво ще прави продукта, второ е как ще ги прави тези неща. Извинете. Това е разликата между Functional и Non-Functional Requirements. Тук съм дал няколко примера. Искам само да отбележа, че тези примери, начинът по който са описани тук изискванията, това не е правилният начин, с който се описват. Има си специален формат, но тук по-скоро исках да покрия, всъщност да покажа как и какво би правило на приложение. Погледнем първия пример. Уебсайта трябва да има начална страница. Това е Functional Requirement. И началната страница трябва да зарежда за 1,5 секунди. Това по-скоро е как ще зарежда, какво ще прави, по какъв начин ще зарежда страницата. Няма да минаваме през другите примери. Предполагам, повечето от вас знаят, презентацията ще бъде качена на страницата на семинара, така че там може да се разгледате. Има се тук предостатъчно примери, но се надявам да сте придобили представа всъщност каква е разликата между Functional и Non-Functional Requirement, защото това е доста важно в IT. Така, преминаваме на извличането на изисквания. Само секунда, преди да продължим. Така. Тук съм дал различни методи за извличането на изисквания, като това са едни от главните, които аз лично съм използвал, които повечето хора използват. Има един-два, които не съм включил, но те не са толкова приложими. Като ще започнем с брейнсторминг. Брейнсторминг, предполагам, повечето хора знаете какво е. Методът е почти същия. Бизнес аналиста събира една група от хора, които се предполага да, които се предполага да бъдат стейкхолдери. И събира ги в една стая. Има един човек, който ще записва. Това може някой път да бъде и бизнес аналиста, но е хубаво бизнес аналиста да се вземе някой човек, който да записва абсолютно всичко, което се случва по време на срещата. И идеята е да се възпроизведат възможно най-много, нали, целта е да се възпроизведат възможно най-много идеи за разрешаване и разглеждане на темата, на проблема, всъщност проекта, който ще се прави. Важно е, че докато идеите бъдат представени от всеки един човек, да няма прекъсване, да няма оценки, примерно да се каже, това е, нали, безмислено, или това е тъпо, или това е много добро, да няма абсолютно никакви коментари, да може всеки един човек да си каже идеята, това всичко се записва, за да не може инерцията да не бъде възпрепятствана. Участниците трябва да бъдат насърчавани, да бъдат креативни, да използват нови начини за разглеждане на ситуацията. И съответно, ако IT бизнес аналиста се свърши главна работа, ако предразположи хората да говорят, брейнсторминга може да бъде забавна дейност, ангажираща и най-вече продуктивна.
доста лесна и приложима техника за улавяне на изисквания и доста идеи могат да излязат от там. Съответно, IT бизнес аналист трябва просто да направи една цетка на всичките идеи и да групира, защото много често има и еднакви идеи, идеи, които могат да бъдат спадат под една група. Така, следващото е observation, т.е. наблюдение. Наблюдението е също доста важна техника, като тя е доста приложима. По този начин IT бизнес аналиста може да научи изискванията, като наблюдава взаимодействието на end user-а с реално потребителя, как си върши работа в реално време. Съответно, това може да отнеме примерно един работен ден. End user-а, потребителя, сяда на своето работно място и почва да работи, като IT бизнес аналиста седи до него като сянка и просто си води записки, какво се случва, къде може да се идентифицират проблеми. Като за по-лесно, може да бъде, потребителя може да бъде насърчен да говори, докато върши, примерно, когато потребителя може да каже, тук правя това, защото, или тук би било по-добре да се направи така според мен. И по този начин за IT бизнес аналиста е много по-лесно реално да придобие представа къде има проблеми в системата или бизнес процеса. Горе-долу е това за observation-а. Следващото е интервюта. Интервюта, лично аз, на мен това ми е най-любимия метод, защото мога да се направя фокуса предварително. Интервютата по принцип се използват след първите две стъпки. Или когато имаме вече някаква реална представа върху какъв би бил проблема, имаме някакви първоначални high-level изисквания, които сме успели да извземем. Като интервюто всъщност е за изясняване и валидиране на начални изисквания и извличането на допълнителни на индивидуални хора или на групи. За интервюто е важно предварително да сме се направили въпроси, като въпросите трябва да включват, да не бъдат само с да или с не, трябва да провокират потребителя да говори. Тоест, трябва да включват как, защо, какво и по този начин потребителя може да си обясни всичко със свои думи. Защото в край на краищата потребителя е нашия главен клиент. Продуктът се прави за него. Вече споменах, първо се прави с индивидуални хора, вече след това може с групи. Много е важно също интервюто да бъде записано, като от гледна точка на конфиденциалност, преди записването на всяко едно интервю е важно да се пита потребителя или да се просто да се уведоми, ще запише интервюто, за да мога да го преслушам после и да си води записки. Следващата техника, сървей, тя не е толкова приложима, по-скоро там мога да се. Там плюсът е, че може да се прати към голяма група от хора за отрицателно време, всички могат да върнат почти моментално отговори и в писмен вид, но минус на сървей е, че всички сте попълвали, предполагам, Google Forms. Когато имате отворен въпрос, никой не иска да го попълва с подробности и съответно потребителите не мисля, че биха искали да писмено не може да се обясни всичко, както примерно в интервюто. Така, и последното е Documentation Review. Почти в 90% или 95% от времето IT бизнес аналиста може да има на разположение изобилие от писмена информация, която може да се разпознаят потенциални изисквания или просто да се добие представа за бизнес модела, за системите, които върху ще се фокусираме върху приложенията. Минус тук е, че повечето такива документации, след като се е стигнал приема за подобрение на някаква система, най-вероятно документацията ще е outdated, т.е. ще е стара, ще има някакви пропуски в самата документация, но това не е никакъв проблем, защото когато имаме документация, можем, както вече споменах, да добием първоначална представа за всичко
и съответно чрез нея да намерим, да си направим по-добри въпросите, когато вече стане време за интервюта ли ще бъде, за observation на N потребители и прочее. Като цяло това са, понижно за мен, петте най-важни техники, с които може да изличаме изисквания. Така, отиваме на документация. Както вече споменах, документацията е доста... Документацията включва абсолютно всичко, с което се занимава IT Business Analyst по време на проекта. И всъщност тази документация може да бъде използвана от друг IT Business Analyst примерно след години. Ако тази система трябва да бъде подобрена, съответно трябва абсолютно всичко да е описано както трябва. За да може следващия IT Business Analyst да добие най-добра представа, не бегла представа, най-добра представа за реално системата или приложението, което е правено. Започваме с Executive Summary. Предполагам, повечето от вас се някога им се е налагало да пишат есе или репорт. Executive Summary-то това включва High Level сумаризация на документа, реално каква е целта на документа, какво е покрито. Също така към Executive Summary като подточки могат да бъдат накратко какъв е проблема, който се решава, какво е IT решението. Проблема IT решението могат да бъдат написани в отделен параграф, не в Executive Summary. Това вече зависи колко е голям проекта и какви са изискванията и темплейта на самата компания. Също исках да отбележа, че тук аз съм дал някакъв пример като темплейт на Business Requirements Document, но зависимост вече от изискванията на компанията, какво иска да бъде описано като документация, някои неща могат да варират. Следващото нещо е Scope and Out of Scope. Така, в началото на проекта обхватът се установява съответно от системата, в която се фокусираме, от изискванията на стейкхолдерите и от това какви са възможностите на IT екипа. Out of Scope, това може да бъдат примерно ако имаме една по-голяма екосистема и всъщност нашия екип се фокусира или бизнесът главно се фокусира върху някакъв фрагмент на тази система, съответно е важно да се отбележи в Scope спада този фрагмент от системата, Out of Scope спада друг фрагмент от системата, който на него няма да обръщаме внимание. Т.е. той не трябва да бъде пипан. Също Out of Scope може да се сложи ако вече този документ е бил подписан от бизнеса и му е sign off и проекта вече тече, ако примерно някой стейкхолдър дойде и просто реши, че каже окей, обаче искам това да се добави, това може да се изкоментира, да се сложи в Out of Scope. Ако евентуално има на проекта друг stage, тогава може да се сложи в Scope. Но за момента, когато вече проектът е почнал, изискване се слага в Out of Scope. Asis to be analysis UML. Така, Asis to be analysis. Това е доста също ключово. Не бих казал, че това е част от че е също като gap analysis, защото в случая с документацията Asis to be, това е техника модел, в който се използват главно диаграми за опис, за диаграми за бизнес процеси, диаграми за системи, както съм сложил с комички UML, което е Unified Modeling Language. Той се използва за визуализация, след малко ще обясня повече за него, но в случая в този параграф Asis to be идеята е да има документирано каква е била системата преди и какви подобрения реално са сложени. По този начин, когато е с диаграми, това може да се каже и общия език между бизнеса и IT, защото всички разбират диаграми. Следващото е... Следващото е Stakeholders Management. Това вече го споменах.
Анализа на заинтересованите страни е изключително важен от гледна точка на комуникация, от гледна точка на стейкхолдър мапиране, като заинтересованите страни могат да бъдат до различни степени да се интересуват от самия продукт и също така има различна скала за влияние върху самия проект. Всеки един стейкхолдър има влияние и стейкхолдър може да бъде дори програмиста, защото той работи върху самия проект. Съответно, програмиста няма такъв, няма почти никакъв интерес от изхода на почти никакъв интерес от продукта, но има огромно влияние. Това е един пример за стейкхолдър. Съответно, всеки един стейкхолдър трябва да е записан, трябва да има също така, тук спада и план на комуникация, като който изхожда всъщност от това какво влияние, какъв интерес имат стейкхолдърите и може да се направи план на комуникация до каква степен всеки един стейкхолдър би трябвало да бъде апдейтван или държан под течение, нали, как върви проекта, какво се случва, какви са резултатите, дали има някакви проблеми и така нататък. Business requirements. Тук спадат абсолютно всичките изисквания, които сме иззели, които спадат в скопа. Те са описани, те са приоритизирани, има различни техники за приоритизация. Като един се казва Moscow, като Москва, защото там има must, could, should и would. Но това вече за по-нататък не е за въведение. Но тук са, идеята е, че тук са описани абсолютно всички бизнес, всички изисквания. Use cases. Това е част от UML, езика от Unified Modeling Language. Просто съм го сложил като отделен параграф, защото реално ще обърнем внимание на точно тези диаграми, защото са изключително важни и се използват навсякъде. Use cases. Това всъщност случаят на използване. Това са диаграмите, които по-лесно описват бизнес requirements-ите, т.е. предоставят визуализация отново на всяко едно изискване, като всъщност описват взаимодействието между системата и външните потребители, което води до постигането на определени цели. Така, следващото е User Stories and Acceptance Criteria. Какво са User Stories-тата? User Stories-тата са реално задачите, всичките неща, които като deliverables, които трябва да бъдат дадени. В Project Management бордовете, не вярвам повечето да сте запознати, но там тасковете бъдат за най-низките таскове, в смисъл това, което е на борда като картичка, е User Story. User Story-то всъщност е преразработка на софтуер. User Story-то е гледната точка, историята на потребителя буквално. Като това е малко по-неформален език. След малко ще обърнем повече внимание на това. Но това е гледната точка, написаната гледна точка на крайния потребител. И acceptance критерията, това всъщност е критерията, по която може да кажем, че едно user story, един такъв таск е направен. Тоест, какви са критериите, по които трябва да имаме тикче, за да кажем, че това user story вече е готово. Тоест, то е покрито вече от девелоперите, е разработено. Така, само секунда. Следващото е wireframes. Това съм го сложил пак като отделен параграф. По принцип може да спада към описанието на user story-та и acceptance критерия. Wireframes, това всъщност скиците и прототипите също са доста важни, като те могат, те дават по-ясна представа за девелоперите и за UX дизайнерите всъщност какво иска потребителя като user interface. Един вид да се види черно на бяло. Какво точно трябва, как точно трябва да изглежда примерно мобилното приложение. Последното, което съм сложил, е
schedule and time and deadlines. Така, тук има доста неща биха могли да се включат от гледна точка на project management, като може да има project planning, може да има delivery planning, ресурси, като също може да се сложи бюджет, който е използван, също така ресурси като екип, какви хора са включени, какво се работи. Реално тук може, тук идеята е да има таймлайн, да бизнеса да има идея кое, какво и как, кога ще се случи. Тази диаграма съм сложил така, че постоянно няма край, в един кръг се върти, защото с течение на времето постоянно има най-различни версии на бизнес requirements документа по време на проекта. Той постоянно може да бъде апдейтван, като най-големите апдейти най-често идват в schedule and deadlines, когато има някакви проблеми, някакви бъгове в девелопмента, когато има някакъв непредсказан фактор, да го кажем. Но този бизнес requirements документ може да бъде апдейтван не само един път. Така, user story and acceptance criteria. Тук съм сложил реално формата, по който се пишат user story-та и по който се пише acceptance критерията към user story. Както виждате, за user story се почва за като има описание на end user-а или ролята, която е stakeholder-а, защото може и дори да не е end user, може да е примерно като project manager, искам да имам достъп до Azure DevOps борда, за да имам по-голяма представа, по-добра представа в какъв е статуса на повечето таскове. Примерно, това е едно user story от гледна точка на project manager. По този начин user story-та предават една неформална комуникация между end user-а и всъщност какви са функционалностите на системата. Acceptance критерията, тук имаме given that, имаме precondition, имаме when, имаме then. По този начин може да напишем, ако имаме това дадено, когато това се случи, резултат трябва да бъде такъв. Като към едно user story може да има повече от една acceptance критерия, което е много, това е почти 100% от времето, освен ако user story не е изключително просто, но съответно за едно user story може да има много acceptance критерии. Защото има най-различни сценарии на действия. Горе-долу е това. Това е, може би, основното нещо за записване на таскове, записване на features, които ще бъдат девелопнати. Дал съм един пример. Като потребител искам да направя заявка да си изтегля кеш от акаунта си на банкомат, за да мога да получавам пари от акаунта си бързо и на различни места, нали съответно където има банкомат. Съответно имаме, тук има доста сценарии, аз съм сложил два, просто да видите, че защо има различни сценарии. Първото е заявка на кеш от акаунт, който си е кредит worthy, в случая не е примерно в овърдрафт или реално активен. И имаме given that the account is credit worthy, и след това имаме още две, които са доста важни. Картата също трябва да е валидна, това не трябва да го забравяме. И също така банкомата трябва да има кеш вътре. Тоест имаме три условия. Когато тези три условия са изпълнени, след това имаме, когато клиента заяви кеш, тогава акаунта трябва да... тогава реално банкомата първо трябва да провери, че акаунта има пари, т.е. трябва да провери, че има достатъчно пари, които могат да бъдат изтеглени, трябва да провери, предостави кеша и също така карта трябва да бъде върната. Това е acceptance критерията на един сценарий. Втория сценарий е, когато акаунта е в овърдрафт. Имаме given the account is over,
overdrawn and the card is valid. Съответно, акаунт просто е, картата е валидна, обаче акаунта е в overdraft. И когато клиента реквестне кеш, системата трябва, т.е. банкомата трябва да му покаже съобщение за отказ и не трябва да бъде пуснат кеш от банкомата. Това са просто два сценария, нали, вече има и други. Примерно акаунта не е в overdraft, ами credit worthy, но картата не е валидна и така нататък. Горе-долу това е, може да видим за едно user story, че има повече от едно, повече от една acceptance критерия. Така, както вече споменах, много важна част от всичкото това е визуализацията. Визуализацията, която всъщност е общия език между общия език между IT и бизнес. Защото когато пишем документ, ние искаме да предадем информация на някого с този документ. Затова е важно двамата да говорите, нали, един език. Тук съм сложил, не знам колко от вас сте запознати с историята за шестимата учени, които са с привързани очи и слона. Идеята тук е да се покаже, че когато те не виждат общата картина, т.е. общата картина един слон, и те просто на допир могат да усетят единствено, единия пипа хобота, казва, че това е змия, другия на кръка казва, че това е дърво, третия пипа опашата казва, че това е въже. Съответно, те не говорят един същи език, те не виждат едно и също нещо. Визуализацията за тях е изключително важна, но в случая те просто пипат една своя част, един свой фрагмент от цялата тази система. Затова е много важно да имаме този език, който е в случая UML, Unified Modeling Language, който помага всъщност за визуализацията на както на бизнес процеси, така и на различни IT инфраструктури, IT системи, и също съответно всеки един човек, когато го погледне, може да добие по-добра представа реално какво се случва. Така, както споменах, Unified Modeling Language, то е език, който за моделирането на софтуерни решения, структури на приложения, било то мобилни или веб приложения, както на реално на поведението на системата и на бизнес процеси. Искам да отбележа, има 14 UML диаграми, които могат да бъдат използвани, но те са доста сложни, не съм ги сложил днес, тъй като нямаше да не стигне времето. Сложил съм най-важното, което е use case, вече го споменах, но Unified Modern Language е може би една от главните части в документацията на един проект, който е за IT. Така, use case. Отзаде в бекграунда може да видите просто някакъв пример, който съм сложил като бекграунд. Това е методология, която се използва в системния анализ за идентифициране, изясняване и организиране на системните изисквания, като то е съставено от набор от възможни последователни процеси или взаимодействия между системи и потребители в определена среда и свързани с определена цел. Тук съм сложил компонентите на една use case диаграма, като това са основните неща, в смисъл това реално всичко, това е от което се състои на use case диаграма. Правоъгълника е реално системата, върху която сме се фокусирали. Човечето е актьора, всеки един use case. Всеки един use case е елипса, асоциацията между use case-овете е линия със стрелка, която се е пълна линия, и имаме зависимости, които са
по-различни независимости могат да бъдат включване и удължаване на поведението на даден актьор от use case диаграмата. Горе-долу е това, има си някакви описания, няма да тръгна говоря всяко едно, но мисля, че тук покрих всичко. С примера може би ще ви стане малко по-ясно за какво става на въпрос. Тук имаме едно просто пример, че use case model за ресторант. Кой имаме тук? Имаме един клиент, който може да еде обяд, може да еде вечеря. Това са различни use case-ове. Имаме и supplier, доставчик, който доставя продукти за ресторанта. Като този, като квадрата, който виждаме, това е системата ресторант. Важно тук да се отбележи, че примерно нямаме актьор като готвач, нямаме актьор, който да е сервитьор, защото те са част от тази система, която е ресторант. Те не са външни, външни потребители на системата. Те са вътрешни. Те са част от цялата система. Тук имаме два примера. Един е за удължаване на use case, а другия е за use case, който включва продължение, което е задължително. Първия удължаване, имаме клиент, който еде, който може да еде вечеря. Също така той може и да се купи цветя, може просто да влезе и да се купи цветя и шампанско. Съответно, цветята и шампанското могат да бъдат екстент, т.е. това е опционален случай. В случай е опция. Примерно клиента може да седне да иде вечеря и с вечерята си купи цветя и шампанско. Това е идеята на екстент. Include, това вече е за поведение, което е задължително при use case. Съответно, клиента, когато влезе в ресторанта, той ще яде вечеря, ще яде обяд, но е задължително с яденето на вечеря, след това да се плати. Затова includes payment. Това е идеята. Extends, което държава е опционално, докато includes е трябва да се случи след този use case, трябва да се случи с другия. Те вървят ръка за ръка. Така. Съответно, за да се направи по-лесно диаграмата и да има по-добра връзка, когато диаграма се прави, то си има една таблица, която си има описание, текстово описание като случая и отделно си има отделен прозорец, в който нали вече се прави самата диаграма, но винаги трябва да има и текст, който да описва use case-овете, които са включени в дадена диаграма. Като случая, use case си има заглавие, като това е eating dinner. Целта е на юзера, на потребителя, да си отоли глада и да се прекара хубаво. Съответно, за sequence се добавят абсолютно всички възможни действия, които потребителя може да има. Нали, дали ще влиза в ресторанта, сяда на масата, сервитьора информира кухнята. Това също е use case, защото това се е част от ресторанта. И за всяко нещо имаме и алтернативи. Като пример, едно, ако при точка А потребителя влезе в ресторанта, но ресторанта е пълен, потребителя сяда на бара. И така си има други алтернативи, които също трябва да бъдат задължително взети под внимание. Само да видя как сме с времето. Добре. Така, много важно, защото доста хора ги бъркат. Сещал съм се дори с хора, които са в индустрията от години, пак не знаят разликата. User story не е use case. User story-то дефинира кой, какво и защо на продуктова характеристика, на системна характеристика, докато use case се фокусира върху самите функции на процеса или някаква характеристика на системата или продукта.
умения на един IT бизнес аналист. Сега пак ще ви помоля, колежката от софтуни да пусне следващия въпрос. Ще помоля всеки да напише възможно най-много умения след всичко, което до сега изговорихме. Според вас, какви умения трябва да има един IT бизнес аналист, за да бъде успешен в своята професия? Ще дам примерно пак 3-4 минути. Тъй като времето не е много оставащото, директно ще мина на следващия слайд. Разделил съм уменията на две. Едното е business skills, това са soft skills, които са меки умения, буквално преведено. Бизнес-анализатор трябва да има отлични устни писмени умения. Както вече наблегнах много, той работи в тясна координация с изключително много екипи и части от организацията, като също така има за задача да документира много неща, да разбираем от всеки един четец език. Interpersonal skills, това спада може би към communication skills, но все пак работиш с различни хора. Едните са IT, другите са бизнес representatives, съответно имат различни разбирания. Consultative skills, това е когато се представя едно IT решение, трябва IT бизнес аналиста да има умението да се консултира с хората и да оправдава защо едно IT решение е предприел този път за това IT решение. Facilitation skills, това е поради множеството митинги, които IT бизнес аналист се налага да бъде. Analytical thinking and problem solving, това може би е ясно, има анализиране и съответно трябва да се решават много проблеми. Detail oriented, детайлно ориентиран, това е изключително важно, защото, както видяхте, примерно, един изключително просто user story, което е човек отива да си тегли пари от банкомата, има толкова много неща, които трябва да бъдат спазени като документация. Представете се, когато става въпрос за някаква много по-голяма система или особено ако е някаква екосистема, която е с различни трети партии и така нататък. Съответно, детайлът е изключително важен за един IT бизнес аналист. Като също другото, което е, събрах да кажа за problem solving, умението за решаване на проблеми, като същевременно се прилагат правилните методологии от UML, от Unified Modeling Language. От тези 14 диаграми в различни случаи трябва да се използва различна диаграма. Няма да задълбавам там, тъй като не съм ги представил тук, но това също е много важно. Business oriented, трябва постоянно целта на IT бизнес аналиста е съответно да бъде същата цел, която е на бизнеса, съответно най-възможно най-ефективен продукт. И Project Management Skills, доста често IT бизнес аналист и Project Manager се покриват поради проста причина на Project Planning и съответно Delivery Planning след това. IT Skills. IT уменията, първото е Software Development Methodologies, това е изключително задължително, дали ще е Waterfall, Agile, Scrum. IT бизнес аналистът трябва да бъде
aware върху какво се работи и трябва да знае абсолютно всеки един процес, как на методологията. High Level Design of Technical Solutions, това става с тясната координация с Solution архитекти, с IT архитекти и съответно направата на диаграми на реално IT решенията, които се предоставят. IT Process Modeling, това също спада, това пак отново е с UML диаграми. IT Fundamentals, IT бизнес аналиста трябва да знае, да има поне основни познания за различни бази данни, как различни системи могат да бъдат интегрирани една с друга. Съответно, ако един проект е за Cloud, IT бизнес аналиста трябва да знае примерно AWS Cloud, трябва да знае неговите properties, свойства, какви характеристики притежава, или от друга гледна точка може да е Azure Cloud и така нататък. IT Cost and Budgeting, това не е чак толкова важно, но вече в зависимост от проекта може да се наложи бизнес аналиста да поеме тази отговорност. Повечето пъти IT Cost and Budgeting спада от към страната на Project Management. IT System Dependencies, това пак спада към IT Fundamentals. И последното, което аз го добавих, като може би 15 минути преди лекцията, Coding Languages. Това не е чак толкова важно, но е хубаво за IT бизнес аналиста да има някаква представа от кодиране, тъй като може би, в зависимост отново от проекта, може да трябва да се използва JSON. Или, примерно, когато програмистът обяснява нещо, IT бизнес аналиста е хубаво да разбере за какво става на въпрос. Така, why should I become IT business analyst? Тук не съм добавил слайд, защото по-скоро бих предпочел да ви обясня, по-скоро да ме слушате тук. Само секунда. Така. Тук съм се дал изцяло мое мнение, защо, примерно, защо обичам да работя като IT бизнес аналист. Първото е динамична работа. Няма ден с ден, който да се прилича. Проектите почти са... Не съм работил до сега почти нито един проект, който да се прилича с предния. Има, нали, изключително много разнообразие. Другото, което също е много важно за мен, е flexible working time. Работното време е доста flexible. Има някои дни, в които, нали, си имам очевидно повече работа, но има някои, които времето доста добре може да бъде разпределено. Мен също това, което много ми харесва, е допир до изключително много отдели. Научавам доста много неща от бизнес, девелоп и IT гледна точка почти всеки ден. Изключително социална работа, работа с много хора, тясна координация с изключително много хора. И другото, което на мен лично много ми харесва, голяма отговорност. Наистина отговорността на IT бизнес аналиста е доста по-голяма, отколкото повечето хора си мислят. И доста голяма отговорност от гледна точка на деливърмента, на деливърито на проекти, спада върху IT бизнес аналиста. Горе-долу това са основните неща. И това беше горе-долу презентацията, лекцията. Сега ще отговоря на въпроси, които сте задали. Така. Кои са другите два по-рядко приложими метода, които споменах, че ни фигурират на слайда? Това е преди 31 минути. Не мога да съм сигурен за кои точно методи става въпрос. Ако може да има някакво в реплай, ако може да има някакво уточнение, за да отговоря. Каква е разликата между Project Manager и бизнес аналист в IT практиката и как прочита един техен пример на работен ден? Разликата между IT, между бизнес аналист и Project Manager, реално отново казвам, в зависимост от проекта, IT бизнес аналиста някой път може да
нали, обратно, може да играе ролята на Project Manager, но разликата е доста съществена, тъй като Project Manager отговаря за екипа като цяло и за триъгълника, не знам до каква степен е известно. Има един триъгълник, който се води Scope, Schedule and Resources, като Project Manager Project Manager и IT бизнес аналитиците работят в изключително тясна връзка. Тоест, те си имат постоянни срещи, имат си доста общи задачи и като цяло разликата е доста тънка, но цяло се представи си две кръгчета така. Едното IT бизнес аналист, другото е Project Manager и имат едно общо посредата, както бях сложил в началото. Съответно, разликата е тънка, но си имат различни неща. Как притича един техен примерен работен ден, това е доста обширно. Много зависи. На мен мога да кажа как на мен притича един работен ден. В сутринта имам няколко скръм стендъпи. След това, ако имам някакви допълнителни срещи за някакви requirements, има съответно допълнителна документация, която трябва да се прави. Но да, не мога да дам точен пример за един работен ден. Как се води комуникацията в най-често срещания случай? Английски, български, срещу на място, онлайн? От това изключително много зависи. По принцип, когато съм с български екип, ние си комуникираме на български очевидно, но терминологията си е доста на английски. Няма как някои неща да се преведат на български, много по-лесно е. Но съответно, когато са с клиенти, всичко е на английски. Срещи на място онлайн. Може да повече това, което... Изключен информация. Каква е разликата между системен аналитик и IT бизнес аналитик? Разликата между системен аналитик и IT бизнес аналитик, системния аналитик главно се фокусира по-скоро от към IT страната, не толкова от към бизнес страната. Системен аналитик може да имаме, когато имаме отделно продукт онър. IT бизнес аналиста, съответно от името му, може да се разпознае, че има, нали, фокус към бизнес. Но разликата е доста, не е някаква фрапантна, но системният аналитик е доста по ориентиран към технология и съответно функционалностите, които описва, са доста по тех. По какъв проект работите в момента? В момента това малко конфиденциалност е, но съответно мога да кажа само, че в проекта, в който съм включен, е по Scrum. Съответно в Scrum проектите повечето от IT бизнес аналистите се явява като Product Owner и аз съм в случая Product Owner. Покривам някои пъти Scrum церемонии. Проектът е IT. Това е най-много, което мога да кажа. За вътрешна голяма екосистема. Това е. Не мога да кажа повече. Кои са другите? Да. Мисля, че покрих други въпроси, не виждам. Благодаря за това, че за мнението, че е била информативна и изчерпателна презентация. Аз искам да благодаря на всички, които днес се включиха. Може да ме добавите в LinkedIn. И ако има някакви допълнителни въпроси, ще отговарям. Благодаря на всички и ви пожелавам лека вечер. Мерси.